Това, което местните направиха на семейството на този мъж, беше чисто зло. Това е истинската история зад Пенилайз. През 1954 година Виктор Лейн бил добродушен клоун, който изнасял представления на пътуващия карнавал в Блек Холоу, малко градче в щата Охайо. Но животът на Виктор винаги е бил изпълнен с болка. Като дете губи семейството си при мистериозен пожар, който изпепелява дома им. Жителите на града го наричат инцидент, но Виктор подслушал как група мъже се шегуват, че уродите са си получили заслуженото. Въпреки белезите си, Виктор става клоун, за да носи щастие на другите. Но в Блек Холоу никога не го приемат истински. Наричали го зловещият усмихнат и пускали слухове зад гърба му. Една октомврийска вечер група момчета решават да го унижат. Запалват шатрата му по време на представление, унищожават реквизита му и го оставят с обгорено лице. Тълпата се смее, докато Виктор залита в гората, с скъсан костюм и обгорено лице. След онази нощ всичко се променя. Деца започват да изчезват. Родители намират червени балони вързани за вратите си или фигурки от балони на верандите им. Синът на кмета изчезва, след като балон е вързан за пощенската му кутия. Някои твърдят, че са виждали сянката на Виктор в гората, с размазания грим и белязано лице, прикрито под разкъсана маска. Търсачка група намира колиба дълбоко в гората, с изгорели карнавални реквизити, овъглени снимки на семейството му и огледало с надпис «Кой се смее сега?». Но Виктор го няма. И сега, всяка година през октомври, в Блек Холоу отново се появяват червени балони. Местните казват, че това е предупреждение. Виктор не е забравил. Клоунът на Блек Холоу винаги се връща. И всяка година някой изчезва. Но това не е краят на историята. През 1987 година, повече от 3 десетилетия след първото изчезване, млад журналист на име Ема Карлсън решава да разследва случая за поредица в местен вестник. Тя е родена в Блек Холоу, но никога не е вярвала в легендата за клоуна. Докато интервюира по-възрастните жители, всеки един от тях казва едно и също. Не го търси. Няма да ти хареса, ако той намери теб. Ема пренебрегва предупрежденията. Следва следите от старите полицейски доклади до дневника на единствения оцелял от търсаческата група. Вътре има рисунка. Разкъсан клоунски костюм. Лице наполовина в сянка. И под него само 3 думи. Виж го в огледалото. В същата нощ, докато редактира материалите си, токът в апартамента изпира. Чува тихо свистене. Отваря вратата на банята и вижда балон. Червен. Без връв. Просто стои в средата на пода. А на огледалото с запотени треперещи букви пише: Искаше да го намериш. На следващата сутрин Ема е изчезнала. Апартаментът е заключен отвътре. Единствената следа е снимка, която някой е направил. Тя, усмихната, в огледалото, а зад нея сянка с разкъсан костюм. И от тогава червените балони не се появяват само в Блек Холоу. Появяват се в други градове, в други огледала. А Виктор? Виктор вече не е само клоунът на едно малко градче. Той е част от всяка история, в която се подиграват с различните, с усъкатените, с забравените. И винаги се усмихва последен.